Уважаеми зрители, скъпи приятели, продължават изненадите в празничното новогодишно издание на телевизия БАЦ. Казвам добър вечер на Елена Попова, музикалната сензация на България. Тя зарадва със своето участие цял Петрич. Добър вечер, Елена. Добър вечер, много благодаря за поканата. Страхотен жест от своя страна, че отдели време да уважиме Петрич като общественост и зрителите на телевизия БАЦ. Не може в това наше новогодишно издание да не маркираме твой голям успех. Да, много благодаря. Много се радвам. Да започнем от там. Как се реши да участваш в това музикално реалити, което е от години това реалити, налага младите таланти и открива младите таланти на България? Да. Ми от много отдавна искам да се пробвам така в едно телевизионно предаване, да видя докъде мога да стигна. Но тази година се почувствах най-подготвена и си казах, записвам се, решена съм, подготвях се много години и така взех решението вече да окончателно. Само да кажем, че вие сте възпитаник на Таня Точева, нали? Да, разбира се, 10 години бях нейна възпитаничка. Много благодаря на госпожа Точева и тя ми даде така един много голям трамплин и старт в музикалния свят. Да, вие дълги години сте били във вокално студио с Гушена звездица, нали така? Точно така. И не можете, госпожа Точева, да не се радва, че във ваше лице тя вижда, че има резултати. Тя е много горда, ние с нея се чуваме, говорим си, пишем си. Много е горда, много я обичам, много я прегръщам и така скоро се надявам да се видим. И Елена Попова се развихри на сцената на България, какво беше? Гласът на България. Добре де, откъде тази смелост бе, жена? Мислих си, че нямам така смелостта, тъй като ходя вече от 11-12 години по конкурси и фестивали, никога не съм се чувствала твърде спокойна преди да изляза на сцената и си казах, що ме е страх да излеза на такива сцени, конкурси, значи, фестивали. Не ти е мястото, да. Значи направо ще, не знам, няма да мога въобще да изляза пък на такава голяма сцена, като знам, че и цяла България ме гледа. Не. Но всъщност предаването много ми помогна да израсна най-вече точно в тази сфера, така да не ме е страх да с увереност да излизам на сцената. Не очаквах, много съм изненадана от себе си, но успях. На сцената изглеждаше много уверена, излъчваше спокойствие. Кой ги избираше песните сега? Изкарай неща от кухнята. Не мога да казвам неща от кухнята. Имаше си песни, които треньорите избираха. Имаше песни, които ние си избирахме. Умешани са нещата, но със сигурност всяка една песен, която изпях, беше по мое желание. Така и отиваш на кастинга и с коя песен се яви на кастинга? С I'll Never Love Again на Леди Гага и Брадли Купър от един световно известен филм. Така, излизаш на сцената, изпълняваш си песента и каква беше реакцията на съдиите, на журито? Ами те и четиримата се обърнаха, пък Миро Чак толкова много ме желаеше в отбора си, че блокира Дара. И наистина, тъй като първо час съм, не мога да виждам надалече, да, и столовете бяха твърде далече, не ги виждах кой се обръща и кой не. Но след като, тъй като аз винаги когато пея, така си затварям очите по навик и живявам песента вътрешно първо и да се опитам, нали, да я предам на хората, пък и като си на такава голяма сцена с прожектори, всичко си в един свой собствен свят. И когато си отворих очите на края на песента, бях много изненадана, защото чак тогава видях, че всички са обърнати. И твоят тренер беше Миро, нали така? Да, точно така. Той ти избра. Той се обърна, аз го избрах. Ти го избра. Да. Ти си известна с това, че изпълняваш една от неговите песни, Гълъбо. Точно. А това, между другото, е сериозно предизвикателство. Тя не е лесна тази песен. Ами, първо, че не е лесна песен, много е праволинейна и трябваше да се направи някакво изграждане. Имахме една седмица до полуфиналите и трябваше много бързо да стиковаме нещата, за да мога да я подготвя. Другото, което е българска песен и е на така световно, нали, на български изпълнител. И много хора, нали, са слушали само оригинала, той ме любим и не знаем как ще и каква ще е реакцията. Точно така. Заради това беше според мен най-голямото предизвикателство. Как ще има от срещната страна, какво мнение? Аз мисля, че от реакциите, които гледах, че Миро е доволен от твоето изпълнение. Много е доволен, нямаме търпение. На 17 април в Арена Армеец сме покани и ще я изпеем заедно. И това е голямо признание. Точно чест. Така, точно така. Сега, с коя първа песен да поздравим нашите зрители? Първата песен ще е I'll Never Love Again. Нека започнем от старта още с кастингите на тъмно. Добре, нека да я видим с целия блясък на голямото реалити, Гласът на България. Да.
wish I could, I could have said goodbye. I would have said what I wanted to, maybe even cried for you. If I knew it would be the last time, I wouldn't have put my heart into trying to save a part of you. Don't feel another time, don't wanna start another fire. I must know. Моите реакции, когато стигна до полуфинал и повечето тук петрича, Елена, това беше до финала. И когато разбрахме се на финал, много хора не вярваха. Не вярваха, не заради теб, не вярваха, че наше момиче от един малък град като Петрич ще стигне до финала. Да, според мен няма граници за таланта. И аз се радвам, че успях да го докажа. Така, дори да си от малък град, пак казвам, таланта няма граници. Не. И с упоритост и много време и усилия може човек да стигне до всякъде. Публиката, как се държеше публиката? Това най-много ме зарадва и дори да не спечелих формата, аз спечелих за себе си сърцата на хората, защото просто мнението, което те имаха към мен и усещането беше това, което всъщност очаквах. Аз се борих за не само за вота на публиката, а за сърцата на публиката и мисля, че достигнах до тях. Да, реакцията на публиката в залата беше, че ти си нейния фаворит. Аз с кой впечатление останах. И аз така го усещам. Да. Да. Това е защото това е, между другото, това е най-трудното да спечелиш публиката. Това е най-трудното и после в бъдеще, когато искаш да развиваш свои проекти, е много важно. Всъщност, това беше една от причините и да се запиша, за да мога така да имам по-голям трамплин след това за бъдещите ми проекти, да мога да достигнат до повече хора. Да. И излизаш на сцената на финала и какво? Какво се случва? Разкажи ни за тази емоция. Защото да пееш пред милиони аудитория си е предизвикателство. Да. Бях спокойна, но това беше етапа, в който бях най-развълнувана и най-емоционална. Можеш и по една от песните на край емоционалната песен да се види. Така се за първи път се просълзих в предаването. Не. По принцип съм емоционална личност, но там от самия стрес малко така емоциите стихваха. Но сега наистина финал беше най-емоционален и така се радвам, че достигнах до там. Имах още една песен да изпея последна, но съм сигурна, че зрителите ще я чуят много скоро. Да, а какви бяха на път света на Миро? Излизаш моето момиче и цепиш конкуренцията. Миро преди това дойде дадени на нашия отбор, аз и Надежда Ковачева, една кутия бомбони, така да ни даде повече сила. Кураж. Да, точно така. Каза ни по 2-3 думи, така подкрепи ни, докато бяхме на сцената, така стискаше палци, казваше спокойно, бъди спокойна и уверена. И всичко беше супер. От страни изглеждаше, че е искрен Миро в поведението, не е просто
театър от цялата история. Това се радвам, че всъщност го казвам вече за още 5-6 път, но се радвам, че съм в неговия отбор, защото от негова страна не е само треньор, който да е като лице на предаването, той беше и треньор наистина. Помагаше ни, пишем си, контактуваме си и сега дори след предаването още си комуникираме и съм много благодарна. Изглежда чист човек. Не, при него няма такова показване. Той си казва, и на репетициите. Това не ми харесва, веднага го оправили. Това така, така. Искрен е наистина и според мен това е важно, защото като си артист, човек, който работи с хора, трябва да си изказваш истинското мнение. Как реагираха твоите най-близки хора на твоите успехи? Най-близките ми хора, семейството ми, наистина е много-много гордо. Баща ми ми каза думи, които до сега не съм чувала от него. Баба ми, дядо ми, те ми звънят всеки ден, като съм си в София, тук в Петрица си, разхождат се. Вика, прибираме се ние с суперлативи вкъщи, много сме щастливи. Баба постоянно и тя се просълзява от това, че се прибира всеки ден така с хубави думи към мен. Майка ми, абсолютно всички са много горди, приятелите ми също. Много се радвам, че така подбрах, всъщност предаването ми даде едно друго нещо, да подбера приятелите си, тъй като има много завист в момента. Така ли? Така, еми повече, нали, злоба от една страна и то си проличава след като си бил част от такова голямо нещо. И сега си имам истинските ми приятели, които са си до мен и си винаги ме подкрепят. Винаги се смятал, че на сцената хората са добронамерени, искрени. Аз така свързвам музикантите и артистите. За артистите, които да. Зареждат, точно така. Точно така е, но говоря за хората извън. Тук е говори за петричките кръгове. Не. Там на сцената. Софийските работи. Мале. Страшно викаш в... Когато един човек постигне нещо много и отстрани има някаква нотка на това, аз не мога до там да достигна. И някак си не е, нали, истински приятел, аз те подкрепям, винаги съм с теб, ами по-скоро така... По-скоро е полза. Да. И много ми помогна предаването, така да си отворя очите. Предполагам, че когато си участвала в тия реалити, ти не си търсила приятелства, ти си търсила изява да се изяви себе си, да покаже своя талант. Аз не говоря за предаването. А за приятелство преди предаването още, извън него. А петричани как реагираха? Предполагам, че има някакви реакции от страна на твоя приятелски кръг, с които си израснала. Да, аз ще говоря за всички петричани в момента, защото съм много горда, че така, още когато продължих от полуфиналите към финалите, дори още преди това всъщност, защото петричани ми помогнаха да достигна до финала чрез SMS-и, публикувах в страницата на Община Петрич едно обръщение към всички, с което да им благодаря и така с призив да ме подкрепят и на финала още повече. И наистина те се съюзиха така, събраха се, имаше един коментар във Фейсбук, дано това момиче ни съюзи като граждани, да ни обедини. И те наистина го направихте, защото имаше така, всички писаха, всички споделяха, гласуваха за мен и съм много благодарна и се радвам, че аз бях човека, който така да ги окуражи да се... Ами да, Елена, не ти правя тъпи четки, но аз отскоро... Съм тук от преди почти 10 години, не съм чувал така човек, който... Ти си от малкото хора, които успя да въодушеви петричани. Да, някак си светлинка в тунела тук в нашето ежедневие. Много благодаря. Да. И за това дълбоко ти благодаря и поклон за всичко това, което правиш. Благодаря. Аз съм на мнението, че не само като човек, но и музиката обединява. Което в случая наистина се доказа, пък и, нали, от малък град съм тук, хората се обединяваме всички, но наистина музиката обединява хората. Да, аз четох по социалните мрежи, има един профил Петрички вести, то хвалебствие, то чудо, викам, не мога да повярвам, че петричани хвалят петричани. Обикновено тук си се плюем един друг, но ти си типа обърна тенденцията. Толкова любов, искрена и приятелско отношение към тебе, рядко мога да видя от петричани към петричани. За това съм най-горда. И го постигна. Благодаря. Поздравление за това нещо. Да чуем следващия твой музикален избор. Добре. Сега една българска песен, всъщност Гълъбо. Гълъбо. Нека я чуем. Която е една от твоите емблематични изпълнения. Да, на концертите на живо на полуфинала беше.
Нека да я видим. Елена, след това е хубаво изпълнение. И забравихме тук питката. Я да видим какъв ти е късмета тази година. Чакай така да ги усетя. Усети ги, почувствай ги. Тук нещо с нещо да изтърпи. Да, чакай, сега ще даме на стотинка. Да видим какъв е късмета на Елена в студиото. Благодаря. На БАЦ. 2024-та да е още по-успешна. Ами тази година, финал до година. Ето. Първо място. Ето, работа. Работа, дете си млада, какво? Знай, че предстои ти повишение, което заслужава. Заслужаваш без съмнение. А, така. Айде, да. Повишение в музика. А, така. Еми, защо те първа? Аз предполагам, че няма да това ти е последното участие. Те първа ще участваш. О, то сега започва всичко. А, така. Точно това ми беше въпроса сега. Какво от тук предстои насетне? Какви са ти големите амбиции, които искаш да постигнеш? Сега първата цел, така музикална, е да издам албум от 11 български песни, които аз сама си пиша, като за аранжимента ми помагат различни композитори. Даже в момента за една от тях господин Светослав Лобушки. Много поздрави му изпращам. С него правим една песен, която знаеш, е почти. Той е един от най-добрите композитори на България. Той е, да, да. И много си го тачиме тук в Петрич, предполагам, че и ти след като. Всички си го тачат, не само петричани, да. С него работя сега по една песен, като имам още няколко, които са в процес на работа и се надявам така първата ми авторска песен да я. Нали, първата ми песен от албума, всъщност, да я пусна януари месец, така че очаквай. О, това съвсем скоро. Съвсем, съвсем скоро. Значи, сериозни амбиции тогава, след като имаш желанието да постигнеш, да ни поздравиш с първи албум. Да. Но това е сериозно предизвикателство. Надявам се до края на другата година да е
целият албум готов. Целият албум, тъй като то 11 песни звучат много така лесно, но всъщност да. Си е голям, голям труд. Ами хората, които стоят зад всички ти усилия, те най-добре знаят колко си струва сега. Защото ние отстрани 11 песни, голям слушат праз. Се за 3-4 минути и готово. Обаче не, хората не знаят какво значи, какви усилия струва това нещо, а смяташ ли да ги да клипчета към тия клипове? О, разбира се. Поне към първите три ми се иска да имам видеоклипове. Вече тук, нали, говорим и за финанси, и за работи, да. Но със сигурност първата песен, януари месец, ще има клип. Ще обещаваш да я завъртим и в БАЦ. Е, разбира се. Да, защото знам, че тук си иска към договор, към BTV, и там малко нещата са по... Ще говорим, но със сигурност ще се излъчи. Ще дадеш рамо да излъчим. Да, разбира се. Нормално е петричката телевизия да върти петрички музиканти. Разбира се, да. Добре, Елена, благодаря за това участие. Това е страхотен жест от тебе, за това, че уважи нашите зрители, петричката общественост. Ние искрено се радваме на твоите успехи и аз си пожелавам повече такива хора като тебе. Благодаря много. Повече изгушени звездички да изгреят на небосклона. Благодаря много. На сцената, на финала, коя песен да поздравиме нашите зрители в празничното новогодишно издание на телевизия БАЦ. Ще ги поздравя с последната песен, всъщност, която изпях в предаването, My Mortal, която така беше и всъщност песента, която е емоционално свързана с мен и с моето семейство. Много благодаря за поканата и на всички пожелавам така новата година да започне с нов старт, тъй като започва и с понеделник всъщност. И 2024-та да ви е изпълнена с още повече светлина в сърцата и в душите и с много любов, обич и доброта. Много шум за Елена!